Здравейте! Днес в страничката си Практики за здраве и щастие бях качила 2 карти от Баротските гадателски карти на Нели Андреева. Много са ми хубави тези карти, са ми подарък от моя приятелка. Благодаря на Мария за подаръка. Да ви кажа, че може да се абонирате за YouTube канала и за TikTok профила. Даже днес едното от видеята, които качих в TikTok е много гледано, 600 гледания, 70 харесвания, аз чак се очудих. Ето сега да проверим какви са посланията на гадателските карти на Нели. Така, първата карта. Благословен да си. В момента се занимаваш с много дейности, много си заед. Мислите ти препускат от проект на проект. Уморен си, раздразнителен, защото външни обстоятелства ти намаляват темпото. Сега е дошло времето да се поспреш. Ако трябва, вземи си няколко дни отпуск. Осамоти се, почини си и тогава напиши на лист хартия всички задачи, които си поставил за следващата година. След това спокойно размисли и направи същия списък, само че подреди проектите си по приоритет. Мислено отдели първите 3, тези, които са ти най-важни. От другите не се отказвай, само ги отложи за един по-бъдещ период. Сега си готов да се съсредоточиш за изпълнението на 3 свои намерения. Ще видиш как лека по лека кълбото ще започне да се разплита. Извинявам се. И ще можеш да отвърляш двойно повече работа, а резултатите ще са зашеметяващи. Второто направление, по което е хубаво да работиш, е доверието. Всеки се струва, че ти и само ти ще се справиш най-добре с дадена задача. Дай шанс на хората около себе си да се изявят. Съвместната работа е щастие. Постигнатите цели съвместно с близки хора са много удовлетворяващи. Научи се на екипност във всичко, но такава, истинска, а не на думи. Хората около теб много те уважават и ценят, но и малко се страхуват от теб. Чувстват липсата на доверие и твоята критичност. Имаш големи таланти. Тяхната реализация зависи от твоето споделяне с другите. Избирай. И втората карта. Животът е прекрасен. Всеки ден повтаряй тази фраза като заклинание. Думите имат огромно значение за хората. Те често забравят за това и ти също. Подбирай думите, които изговаряш, следи за речта си, следи за интонацията. С думите си можеш да окрилиш някого, можеш и да го разболееш. Отговорността е голяма. Към другите и към себе си. Имаш склонност да си много строг към себе си и към околните. Разбери, че хората са на различно ниво на развитие. Представи си, един е в първи, друг във втори клас, трети в трети клас и така нататък. Всеки човек е ценен за Вселената. Всеки човек обогатява Вселената. Затова е толкова важно за теб да бъдеш толерантен. Ако се научиш да приемаш всички хора, такива каквито са, а не каквито ти искаш да бъдат, ще бъдеш много по-спокоен, любящ и обичан. Сега се чудиш защо много очите гледат очудено, обидено, оплашено и лошо. Твоите очи са оценяващи и критикуващи. Ако обича това? Усмихвай се често. Посрещни изгрева с усмивка. Чуй птичките как пеят. Усмихни се. Виж усмивка. Усмихни се. Виж детенце. Усмихни се. Чуй човешка песен. Усмихни се. Обличай се в по-ярки цветове. Това много ще повлияе на настроението ти. И повтаряй, повтаряй, повтаряй. Животът е прекрасен. И той ще бъде такъв. Благодаря на всички, които се включват в страничката, за коментарите, за поделянията. Утре ще ползваме други карти. Благодаря!